Привет! Минавам в момента през Черно. Този път даже го няма на картата. И сега трябва да се озова на гарата в Стара Загора и тук. Сега падам в дългия поднос на гарата. Стигнахме квартал Железник, което е края на града и е нещо като сигурно старозагорската версия на Владиславово. Интересно за този квартал е, че той е доста нависоко, което означава, че сега на връщане много ще спускам с всеки тия ролерчета тук. Стигнахме края на Стара Загора. Това наистина са буквално последните блокове. И от тук насетне се връщаме към центъра. Аз съм си изкривил ролерите. От много спиране по баирите. Виждате ли един ролер, кому се е случило? Сега ще трябва да го оправим и да стегнем шината. Ето вижте как е изкривено.
Привет! Ще ви пусна сега най-скандалното нещо в Стара Загора. Това е сигурно най-големия баир, който съм виждал въобще, който може да се спуска с ролери. Честно казано, ще си сложа протекторите, защото няма как. Няма просто как. Но сигурно този баир може и да е 2 км. И така. Ето ме, вече съм с протектори и ще стартираме голямото спускане. Това е. Я дай да видим. Километър и 300 за 3 минути. Че аз карам тук спускането по-бързо от маратонските ролери. Това е от мене. Баира километър и 300. Ако си мислите, че е лао да го спускаш, имайте предвид, че преди това съм го качвал, беше по-лошо. Сега отиваме към другия най-известен и голям парк в Стара Загора, паркът Бедечка. Отивам много съм близко до най-старото вековно, много старо дърво. Ще видим въобще дали там може да се стигне с ролери, но и да не може, аз ще стигне. На финала преди дървото пътя става черен. Ама много черен. Няма как. Отидем. Наистина черен. Финални качвания, преди вече само да се спускам. Вижте, тук е по-високо и дърветата станаха и голисни. Освободителите на Стара Загора. Доста внушителен паметник. Понеже този човек, който
23 км. И ето, че нашето ролер пътешествие приключи. На здраве! Аз ще си ям вече.